Здравейте, YouTube! Днес сме на втория ден от Adventure Comic Con и в момента пак се намираме в бекстейджа, тук си правим някакво купонче и си говорим разни работи. Его, Влади, примерно. Кажи днес какво ще правиш? Това ще му заболяе, брато. Айде, Comic Con ще ви биеме, брат. Ама по-коститата луя. Така. Не бе, отива се върти. Това ще го лукне на гифче, сега ще се върти. Болка ти да кажеш днеска? Ами днеска много яко, ще имаме сега полуфинали на лига, финала на CS. Вчера матч последния беше много брутален, до 10 часа седяха хората тук, което е нереално. И след това финала на лига ще има награди, ще има FIFA турнири, симулаторите са тук, тоя и върху лака ще бият малките на кетча, ще им раздават награди на щанда на Тръст. Така че, ако искате, идвайте, обаче няма смисъл това, защото това видео ще го видите след един месец най-вероятно. Така че, ако не сте дошли, сори мотори! Неко беше? Айде, това е така прави. Бе. Често ста телефон. Ай, пада. Аз съм най-слабия танцор, да. Айде, бе. Аре, бе! Букър, ти познаваш ли Букър ти, а? О! Спи на рули, брат! Няма да можеш! О, аз съм, брат! Знаете ли как се бере грозди, брат? И си го слагаш! И си го слагаш, брат! Ти си! Айде! Това не съм в обекта му. Ти си! О! Майко! Добре. О, не! О, не! Сягай се. О! Дъбъл! Дъбъл, брат! Едно аз съм дъбъл! О, не, дали ще го направи? Спачкай! Брат, много ни изчува. Давай. Ти кляка. О, не! Майко! Майко, ще деш! О! И давай! Танцувай, аз съм... Не, трябва да правиш. Давай. Аз не знам какво правиш. Охо! И чакай! Завърши! Това ли си чува? Чека! Аре, стегница! О, не! Кой ще направи? Брато! Аз съм правил задно салто, се са. Знам съм, фината един и това като задно салто. О, нещо беше толкова бързо. Дали аз Коби победихме или Спарко и Венам? Коментирайте долу в коментарите.
Кой е победителя в батала? Това е мега якия графит, между другото. Един от най-добрите тук. Исках да ви го покажа специално на вас. Много як. Може ли снимка? Голям фен съм на най-големия. Е така, аре, сега снимаме отле. Че? Да. Когато си казваш, че съм до 15 или колко Ама, че, смисъл, много ниско качество отле. Чай малко. Че? Give me a second. Give me a second. Аре, батле, сега си правя снимка. Еми, батле, ето ти снимка с Craft Rails BG. Надявам се ти кефи, братле. Говоря, че съм се много готин. Казвам се Ана Харткиния. Пътувах 400 години напред във времето, за да спра унищожението, което злия драконахнология ще доведе в магическия свят. Затова аз подбрах тези деца. Драконови убийци, призовавам ви!
to be sent to the Shadowverse by my hand. Go, Blue Eyes White Dragon! Само толкова ли ви харесаха? И така хора, косплея свърши, сигурно сте видели много кадри и нямам много батерия, защото забравих вчера да си заредя батерията и съм останал на може би по-малко от половината, така че ако това е края, явно ми е паднала батерията. Снимах доста кадри от косплея, така че най-вероятно ще сте видяли много. Даже ще се чуя как да успея да ги събера всичките. И сега тук сме в бекстейджа на гейминг зоната, гледаме CSGO и малко се чувам. И да, това е като цяло за сега.